Току-що пуснахме въдицата на Верди Вас. 8 Верди Васа. На 8 Верди Васа. Наско, дигни въдицата, си стариш рибата така. Качи са горе, бе. Идва хубава рибичка. Браво, момчета. Браво. Батна се, усмихни са малко. Скрили са тук из моя район. Идвам аз да гледам тук някои штукички, дали няма. Гледам ги тук. Тия хубавци, двамата. Ето, глоба от бат, кот си имате. Тук да ни обаждате, да знаете. Сомчи се. Сомчи ли? Сомчи. Насия, тя не мога да фани камерата там горица. Тук е, бе. Найде някой сом, бе, Наско. На та... На царица ли? Браво, бе. Браво, бе, наци. Кой е, ляга ли, бе? Ата наси. Е голям шеран. Сега ако нямаш други пръчки, лесно. Ай ги тия браконери, гледай какво става тук. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Че и на мен дават пръчка. Но аз съм си платил таксата. Или тук платено, нали, дидо? Тук може и с 10. Може. Няма колко дават. Аско, сваляй тази шапка, не ме те познават хората. Чакай. Ще ставам шаранджия, бат Гошо. Гледай какво става. Баси мамата. Вътре ли е много? Наско? Вътре ли е много? И аз така мисля. Я вътре още. Я вътре. Браво, бе. Зато и ходим на риболов. Густо. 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 Поливаме след малко. Браво. Браво. Това 3,5 либри ли? 3,20. Дило, колко голяма? Рибата? Да. Над 10. Мислиш? 15. Без да, докато пюкни сака, Дитко едва и си тук лъж шарани, не останаха бели риби от тези по извира. Не се смей. Наско хубаво ти разправя. Насе. Такива ги лови пък. Па нека ти се не ходи. Няма бяла риба толкова ти дръпне. Я вас ще взима, Насе. Аско. Аско. Та далече много тази риба още. Нема тиня навътре, дидо. Ти с буклещи само гъщеризон не взима ли?
Ба так много има. Иначе водата е много чиста, нали ти казах тук, за тук ти разпрахване. Там отгоре извира яко върви. Просто извира много стар, бяха го преди изоставили с години при Ангел да го вземе. Ангел го почисти, ама Отгоре ли, отдолу ли? Шаран ли е? Или Амур? Амур в случай не. Аско. Три царечките. А? С повдигачка. То в тази тиня. Ти дойше на мокришки сити там. Ще ме казват, но не са един гъщеризун. Мине от тази страна, тук, от една страна изкарай по-лесно ще я хванеш. Нещо донеси ли да почерпиш? Атанас ще има черпи сок, обаче му се присвиди, взе, че му удари да нема черпи тук да снимам, ма държи. Ей, страшно човече е там, дитко, страшно е тиция. Няма той като извади тази риба, това му е нов личен рекорд. Аз му казвам да сиди лято на Дунава, да матил няма мури по 30 кила, той ми тук се разправя в тези шарани. Много има. Много големи риби. Нов личен рекорд. Това е много хубава риба. Внимавай, диде. За шарани сме дошли. За шаране, толкова някой път аз фърлих за бели, муруни и сетри. Да? Ще го намокрим. Чай да го фаним. Спокойно, бе, дидо, като го фани. За 2 секунди е готово, бе. Той като е в кепа, няма страшно. Браво. Сега ще го правя. Чакай да изснимам. Колегата дойде, късмет. Добре, че съм аз. Аз дойде преди те. Не знам кой ще черпат. Той нас, кой... Аз па, знаеш, че докато предадел да нямаме чукни. Аз имам винаги добри помисли към всички хора и зато и така се случва. И се радвам от сърце на всички колеги. На съвестните колеги, на другите не се радвам. Вчера с мрежата? Вчера скарах 4 с Мишо. 4 мрежи. Това къде ги горихте? 4 мрежи. Стига вече. 4 бе, да. Другия път му казах, дискът, който ще даде и меня. Чакай да снимам, не? Аз се събуя до Ганцо, къде ще виж къде да си го фана от центъра. То няма, не е интересно така. Батна се, на втората минута да го кепнеш, нали? Има големи сомо, има. Има големи сомо, има. Где е тръскаши? Абе, аз съм тук сме израснали, човек. Аз бил взем. Ти го бил си, да. Соме, бе, аз го гледам, ти шаран така не дърпа. Оле, майко, бах ти мустаците, майко. Браво, бе, наци. Ай, стига. Браво, бе. Готов, бе. Няма де да иди. Скарай му главата само. Браво! Браво! Браво, Насе! Дитко, сом, бля? Дитко, добре почва годината. Да. Почваме и само. Браво! Ето към майстора. С повдигачката царите си лъпна. Това някой каракуда има оттам. Гаранция. Айде, момчета. Браво!